И здравейте, приятели на България Геймс, аз съм Дидо и това е епизод 4. Мисията се казва на разходка. Трябва да караме до заведение с храна. Като стигна там, пак ще се включа в ефир. И ето, това е заведението с храна. Трябва да следвам тази кола. О, това са гангстери от Балас. Райдър и Суит се представят доста добре. Стреляйте им двигателите, бе, хора. Я стига сега и полиция, ле. Още един проблем. И ето вече колата им се взриви. И сега ни остава само да се върнем в къщата на Суит. Ще се включа в ефир, когато съм близо до нея. Всъщност реших да гледате как стигам до там, защото клипът ще стане много къс. Виж. И аз виж. Вижте. Просто нета ми не е от най-бързите интернети на света. Заради това правя кратки клипове, да мога да ги качвам по-бързо. В един клип правя по една мисия. Това според мен е достатъчно. Сега трябва да закараме Big Smoke до къщата. Това изобщо няма да го спирам. Ще видите как кара едно про на GTA San Andreas. Къщата на Big Smoke всъщност е доста близо. Внимавам да не ударя тази патрулка, защото полицията на Лос Сантос ще ме подгони на една звезда. Една звезда е доста слабо. На Big Smoke сме му липсвали през всичките тези години. Това е... Мисията е успешна. И спечелихме $200. Ще видите сега как прибивам този гангстер на Балас. О, той има оръжие. Ще му взема пистолета. Да, точно така. Вече си имам много пистолече. Дигам, за да видите кой звъни. Полицай Ернандес не се обажда. Работил с Темпени и Пуласки. Темпени го мразя още повече, отколкото мразя гангстерите на Балас. Полицай Темпени ни изпраща съобщение. О, каква чест! Браво, CJ! CJ му каза кучко. И това беше всичко от мен. Довиждане!